Здравейте, уважаеми колеги! Аз съм Явор Дашков и ще водя тази пресконференция, която е на господата Алексей Петров и Николай Георгиев, кандидати за президент и вице-президент, както и на екипа, който работи с тях. Господин Петров държи винаги да се уточнява, че това не е екипа на Алексей Петров, а на екипа, от който той е част. Това са експерти в различни области, които дават експертизата си по различни политики. Целта на тази пресконференция е да ви запознаем с една от водещите идеи в тази кампания, до които се стигна след продължителен рейд из страната, след много срещи с различни хора, а и след като се направи анализ на поведението на останалите политически играчи. Преди да дам думата на господин Петров, няколко думи и от моята гледна точка като журналист тук, ще си позволя едно кратко въведение да направя. Мисля, че информирания избор е основно право на всички български граждани в едни свободни избори. И когато те отиват да пускат бюлетина и да гласуват, трябва да са информирани за това за кого гласуват. Аз твърдя от моят вече доста дълъг журналистически опит, че информираността на българските граждани става все по-малка и по-малка. Видяхме и последния случай при издигането на кандидатура на водещата управляваща партия ГЕРБ, до която се е стигнал след един двучасов разговор в кола на път от и за Перник. Господин премиер Бойко Борисов каза, че на път за Перник е казал на Плевнинев, че може би ще му потрябва за президент. А като журналист бях потресен от начина, по който ние колегите отразихме тази новина. Бе направен опит господин Плевнинев да бъде издигнат в президент, без въобще да се провеждат избори, без да му бъде зададен нито един критичен въпрос. Всъщност, гледайки телевизиите в неделя, аз се запитах защо трябва да си губим времето с предизборна кампания и как така сме оцеляли без толкова дълго време без тези два бисера, които Бойко Борисов извади от ръкава си. Затова ще стане дума малко по-късно. Но проблема е, че целият политически живот в момента в България представлява една карикатура на самия себе си. Виждате какви безпринципни коалиции се случват, как ГЕРБ, който дойде на власт срещу Доган, започна да влиза в предизборни местни коалиции с ДПС, как Бойко Борисов подари на Доган цяла медийна империя, как Бойко Борисов се сдуши с Кирил Йорданов, един от емблематичните кметове на Варна, и не предприе нищо срещу министрите на тройната коалиция, въпреки за 14 от тях има разработки в ДАНС, сериозни разработки за корупция. Виждате как Иван Костов се прегърна с Яни Янев, преди малко да го наричаше партия на Октопода, Яни Янев нарича Костов най-крадливия човек на прехода. Виждате как цялата клиентела на СДС, която отблъсна през годините почти всички избиратели на Синята идея, отново се качи на влака за тези избори, разчитайки именно на това, че избирателите не знаят кой е кой. Аз се надявам, че в тази кампания една от ролите на двамата кандидати за президент и за вице-президент Алексей Петров и Николай Георгиев ще е това да ви информира за задкулисната истина на тези театрални играчи, както сполучил ги нарече посланник Джеймс Партер в едно интервю преди един месец. Според мен, ние имаме най-информирания екип от всички останали кандидати, в това надявам се никой не се съмнява, и ще направим всичко възможно истината за днешното управление на България, а истината за криминалния преход с конкретни, т.е. обаче имена и факти, най-после да излезе наяве. Благодаря ви, давам думата на господин Петров. Уважаеми госпожи и госпожа, уважаеми госпожи и господа, позволете ми преди да направя своето изложение, да отбележа факта, че точно преди 3 дни господин Бойко Борисов реализира първата си загуба на политическия терен. Той беше лишен от
политическото състезание, от страховете, които го лишаваха в едни други години, да се яви на състезателното предаване за КВР. Преди близо година аз заявих, че бих се състезавал в кандидат президентската на Превара само и единствено в екип. Твърдиме категорично, че екипа е алтернативата на злоупотребата с власт, която наблюдаваме през 22 години. Твърдиме категорично, че екипа е алтернативата на крайната индивидуалност на тези 22 години, които доведоха хората до този момент. Твърдиме категорично, че екипът е алтернатива и отрицание на единоначалието по Бойковски, което в момента задушава пазарната икономика и свободната гражданска инициатива. Твърдиме също, че екипа е отрицание на всички лидерски, състоящи се от по един човек партии, управлявани последните 14 години. Изискването за екипността, както заявихме още на 7-11-2010 година, е изпълнено и ние на 15 август в град Кърново представихме този екип и в глас заявихме. Живеем в времето на голямата подмяна. Ако голямата подмяна е подмяната на идеята за установяване на пазарна икономика и демократично общество, трябва да знаете, не от нас, а от анализите, че големият режисьор на тази подмяна са партийните клики и политическата олигархия. Голямата подмяна стигна до там, че нашата парламентарна република днес е действена министър-председателска. Днес ние екипа сме пред вас и заявяваме, че сега управляващият с последната подмяна достигна дъното на падение. С номинирането на президента ГЕРБ, който Борисов се скри и по неговите думи си назначи началник. Цинизъм с невиждано измерение. Подмяна в невиждани размери. С номинацията на Плевнелиев, Бойко Борисов всъщност кандидатира собствената си политика чрез другото си лице, за чието рейтинг инвестира 3 милиарда от резерва. Кандидатира политиката на предателство, която е документирана в някои от документите, архивите и грамите на чуждестранни посолства. Борисов кандидатира криминализираната политика на една партия от един човек. И този човек преди близо година силно мотивираше за състезание кандидат президентската на превара. Днес ние тук в екипа се чувстваме още по-мотивирани и още по-готови да се противопоставим на политическата олигархия, на безумието, което ни води към ръба на катастрофата и в неясната бездна. Политическите партии не изпълниха мисията си в прехода. Те предадоха идеалите на парламентарната демокрация, предадоха надеждите и илюзиите на хората, които бяха наложени. Когато ние гласувахме за БСП, трябва да се отговорихме дали получавахме специално. Когато гласувахме за СДС и ДСБ, трябва да се отговорим дали получавахме демокрация и пазарна икономика. Когато гласувахме за Обединителя,
трябва да се отговорим, дали не гласувахме за метаморфозите в ВКК и външния дълг. Когато гласувахме за ГЕРБ, трябва да се попитаме дали гласувахме наистина за европейско развитие. Със сигурност не. И ако тези партии са толкова различни, отлично знаеме, че тя ги обединява само едно единствено нещо и това са парите. Доказателство за това е и отношението на всички парламентарно представени партии към Европейската директива да се откажат от държавните субсидии. Субсидия означава помощ и на нея имат право само хората на равностойно положение. Нямат нужда хора, които взимат огромни заплати, да харчат още една 50 милиона лева. Партийните клики криминализираха партийния политически живот. Партиите се превърнаха в убежище на политиците и на политическите елити да се студиват с поминък. Партийните клики ограбиха партиите от членовете им, ограбиха ги и от гражданите. Партийните клики после без компромисен начин ограбиха и хората в прехода. Ако трябва обаче наистина да търсим шампион в това ограбване, то наистина следното, което се случи с Булгар Табак, титлата задължително се полага на Бойко Борисов. Не може човека, пришъл на власт с обещанието за прозрачност, да твърди, че не знае на кой е продал Булгар Табак. Не може да продадеш на някого един сектор, един отрасъл от икономиката, заедно с съдбата на стотици хиляди хора, да твърдиш, че не знаеш на кого се продал. Бледнее ограбването пред тази кражба и на БГА Балкан, и на БТК. Днес управляващите наистина продават дял в държавното управление на черната икономика. Докато парадират, че се борят срещу сивата икономика, те генерират такава и още повече. Генерират черна икономика. Изборите в България, особено предстоящите, се превърнаха в най-голямата перачница на пари. Партийните клики, ръководени от доказани тясно партийни, дори партизански интереси, берат черните пари, мръсните пари и ги превръщат в политическо влияние. Затова ние днес казваме точка. Казваме край на фалшификата български партии от този модел. Хората искат фалшификата, партиите, елитите на прехода да си отидат. И затова днес този екип на висок глас казваме ние искаме мораториум върху политическите партии в България заради предателската, престъпната и антиконституционната им дейност. Партиите в България трябва да бъдат наказани и ние тук, както и всички български граждани, искаме това. Суверена трябва да вземе своята съдба в своите ръце. Партиите трябва да бъдат лишени от привилегиите си. Партиите трябва да бъдат изравнени на едно и също ниво с гражданите и всички форми на гражданско самоорганизиране.